Иначе, какво следва от законовите промени за въпросното понятие интимна връзка? Знаете, беше вкарано това понятие в закон за домашното насилие, за да се разшири обхвата, за да може в обхвата на този закон да попадат именно такива взаимоотношения, за каквито се касае в този случай с 18-годишната Дебора. Всички тези обаче стъпки на народните представители така поставиха и доста последващи въпроси. Един от основните въпроси е има ли противоконституционност в някои от тези промени, какви проблеми се оформят от тези законодателни промени. Но всичко това сега ще говорим заедно с доцент Наталия Киселова. Здравейте и добре дошли, доцент Киселова. Радвам се да ви видя. Здравейте на вас и на вашите зрители. След такива репортажи малко трудно да си кажем добро утро. Така е. Надявам се обаче, че всичко това го виждаме, наблюдаваме, отразяваме и като медии, но и присъстваме на националните шествия като граждани, за да има едно по-добро утро някой ден и за нас, и за децата ни. Но кажете ми, в първия момент, в който прочетохте тези промени, така разписани от народните представители, имаше ли у вас известно опасение, че в един момент може наистина да стигнем до дискусията противоконституционна ли е тази стъпка или не, конкретно за интимната връзка, за която БСП настояха да бъде изрично разписано, да бъде между мъж и жена? Първо, трябва да кажа, че така внесения законопроект във връзка с промени в закона за домашното насилие показваше, че народните представители предлагат да се замени фактическо семейно съжителство с интимна връзка и голяма част от колегите, които следим, тъй като все пак по-ограничени са законодателните инициативи през август, коментирахме, че думата вместо сериозно ще ограничи предметния обхват на закона. Поради тая причина и ако погледнете в последствие, дебата вече не беше да се замени, а да се добави, т.е. стремежа да се разшири. А втория проблем, който имаше в инициативата на народните представители, беше за даване на легална дефиниция, която вече колеги, специалисти в областта на семейното право, коментираха, че ще доведе до доста стриктно ограничаване на това, що е интимна връзка. И третия проблем, който дойде пък вече в пленарна зала, беше супер бързото желание на народните представители да потушат един пожар, който на пръв поглед излезе от нищото. Протестите в Стара Загора и последвалите в други градове шествия, а именно на първо и на второ четене в един ден да бъдат приети. И аргументите, че това е резултат на редакционни промени само, се видя, че съществено беше променен смисъла, който беше вложен в началото от вносителите. И от тук може спокойно да се каже, че не е в съответствие с разбирането на Конституцията законопроектите да бъдат обсъждани, респективно гласуване на две четения в различни заседания на Народното събрание. Този стремеж в рамките на един ден да се приеме... Окончателно да се приемат. Да. Като аргумент, че едва ли не между първо и второ четене, ако се дадат повече дни, ще ли да доведат до невъзможност въобще да се въведе в закона за домашното насилие и интимната връзка, ми се струва, че не е достатъчен аргумент, за да нарушим, да нарушат. Айде, ние тоест, не сме. Първото, което посочвате вие, е начина всъщност на приемане на тези законодателни промени, което е в разрез в смисъла на Конституцията. Сега не мога да кажа който... дали народните представители от опозицията, които аргументирах искането си на друго заседание, дали ще сезират Конституционния съд, след като частично ограничиха прилагането на разпоредбата, защото отвъд шегите, нали, които бяха съпътстващи въвеждането на срок, да, и това дали е между две и повече лица, защото насилието е възможно да бъде и в връзки, които, да кажем, са от отворен тип. Т.е. един човек, няма да използвам пол, е в отношения с
двама други. С двама други. Например. Не е задължително да са по едно и също време, но могат и да бъдат едновременно. Така че от тук нататък, за съжаление, ако приемем, че няма да има вето, ако приемем, че няма да се оспорят тези промени в Конституционния съд, от тук нататък идва сериозния проблем за съда, който ще трябва да установява дали има 60 и повече дни, защото поне 60 дни, дали връзката е трайна и дали има интимност. Сега въпросът за интимността също е... Не е достатъчно да има сексуален акт, според мен. Интимност е и всяко по-близко, нежно или друго отношение. И от тук, ако част от съдиите приемат, че между две лица има трайни връзки и те са от един пол, а в други състави се приеме, че това трябва да са две лица от различен пол, това също ще създаде противоречива практика. И както си говорихме вчера с колега съдия, тя каза, докато няма тълкователно решение на ВКС, ще има противоречива практика. Но за това ще минат години. Да, ще ви зачита нещо. То е така публикация на Даниел Смилов и вчера я цитирах в предаването. За съжаление не е в София, за да ни гостува. Но вижте какво е неговото мнение, за да разсъждаваме в тази посока. За съжаление, казва той, новоприетия закон за интимната връзка и насилието е противоконституционен. Той предполага, че или няма хомосексуални интимни връзки, или че те не заслужават същата степен на правна защита срещу насилие като хетеросексуалните. Това е в двата случая дискриминация на база пол и сексуална ориентация. Какво мислите? Доцент Смилов стъпва на разбирането, което вложиха народните представители през аргументацията. Нали, ако да. Така трябва да търсим най-стриктното тълкуване, което дадаха народните представители на второ четене в понеделник, а именно, че става дума за отношения само между лице от мъжки и лице от женски пол. Редакцията обаче, тъй като не е много добра, може да даде възможност на съдиите да тълкуват. Отидат отвъд, да, и да кажат, че две лица от мъжки пол или две лица от женски пол няма да бъде ограничено само от разнополови. Тоест, интимна връзка между две физически лица от мъжки и женски пол. И тук се отваря вратичката на практика, ако са лица физически от единия пол е възможно да бъде тълкувано при по-смели съдии. Какво обаче е хубаво да си кажем отвъд тези дълги прения, които бяха в понеделник? Фактически, в живота отношенията на интимност не са само между мъж и жена. И хубаво беше да се... След като е казано, нали, в брак, фактическо семейно съжителство, да се остави интимна връзка. Нямаше нужда от дефиниция. Да. Още нещо, понеже отиваме към финала сега, на нашия разговор. Още един проблем може да дойде при различните дефиниции в семейното, на ръба на административното право, там където е закона за домашното насилие и наказателното право. Това също може да създаде противоречиви практики, което не мисля, че е в интерес на хората, които са жертви. Затова мисля, ще следващите промени, защото сигурно ще се повдигне отново въпроса, да се мисли за две неща. Първо, кое поражда насилие в обществото. Не просто между хора, които обичайно считат, че са се събрали за добро, за хубаво да са щастливи, а и въобще насилието в обществото. От детската градина, през насилие между деца в училище, при шофиране. Това също е много сериозен проблем. Нали, не коментирам отношение в градския транспорт, инцидентни, там няма как да търсим домашно насилие. И вече като се види къде е корена на проблема с агресията, която прераства в насилие, да се търсят различни мерки. И на следващо място има един много сериозен проблем. Защо не е ефективен закона?
за защита от домашното насилие. Защо, според вас? Защото там, където са в домакинство или в фактически съжителстват, не е задължително да е между мъж и жена, които са двойка. Може да бъде по отношение на деца, може да бъде по отношение на родители, може да бъде по отношение на, на близки в по-широкия кръг семейство. Проблема е, че жертвите са зависими от насилника. По отношение на жилище, по отношение на издръжка. И поради тая причина трябва да се мисли как да не да се разкъса тази зависимост. Хората трябва да имат къде да отидат или човека. Говорим вече за подкрепа. И тогава вече да... Защото част от хората, които упражняват насилие по отношение на, на близки, те извън близкия кръг, те не са насилници. То това е всъщност проблема. Да, и вече нужда... от това как може да се ограничи тая зависимост, тогава... е вероятно да намалеят и тези крайни случаи със смърт. Да. Имаше ли нужда тогава според вас да се включва дефиницията интимна връзка изобщо? Какво е вашето мнение накратко? Според мен беше излишно, защото сега с тези пет критерия, които се въвеждат за трайност, за продължителност, за дни, това може да създава напрежение у жертвата, която вместо да се търси, да се отскубне, да се спаси, да трябва да доказва трайността във връзката, казвам най-общо. И да обобщим наистина финал с този въпрос. Предпоставките за противоконституционност на тези законодателни промени на процедурата. Са процедурата за окончателното приемане в едно заседание. И по отношение на това, че не е ясно дали се отнася за мъж, за еднополов, за лица, които, връзка, които или... не е задължително да са от един и същи пол. Това са двете предпоставки, това също които може да, поставят въпроса да създаде за аргументация за... Вече тя е с по-слаба сила, но да. Е възможно да има такова тълкуване. Допускате ли президентско вето? Как ви се струва? Деликатен е въпросът по една причина. Ако президента върне с аргументация, че не е прието по правилата, така. Може да се лепне етикет на президента, ага, значи ти си за хомосексуалните връзки, а то всъщност става дума за връзка между лица, физически лица. Нали? Тук, разбира се, въпроса с насилието над животните, нали, е предмет на друг закон. Нужда от защита в крайна сметка и от законова рамка. И по-скоро ще се премине към, според мен би трябвало да е към обнародване. Към обнародване смятате. Добре. Благодаря ви, доцент Киселова, че бяхте тук в студиото ни. Ще видим дали ще бъде така обжалван закон, законодателните промени пред Конституционния съд. Преди това обаче ще разберем първо дали президентът би наложил вето или не. Чухме и вашата хубаво прогноза. Хубаво е да се каже, че промените са, ще действат за напред, т.е. по отношение на случая в Стара Загора. Не действа този закон. Да. Между другото, това е важно да го подчертаем, защото може би някой от нашите зрители може да не е запознат и наистина в момента се приема един закон, който обаче не касае случая в Стара Загора, макар и този случай да е причината за тези законодателни промени. Той ще действа за напред, както каза доцент Киселова. Реклама, уважаеми зрители, и ще погледнем към една друга тема. Рязък за вожите направим безспорно, така изглежда. Оттеглянето на Русия от зърнената сделка не оказа влияние на международните борси. Силната реколта доведе до спад на цените на пшеницата, царевицата и слънчогледа. Бързам, защото влязохме във времето. Реклама сега и продължаваме напред с следващата ни тема.